Как се слага паркет? Туториал. По принцип това е важно. Сбърка го по този начин трябва да и се подпъхват. Е така влиза. Отива натам до края. И после това нещо, както е направил хубава, влезнало е хубаво, трябва да се начука. Общо взето. Важен момент е, виждате ли как там съм сложил такива парченца към стената. Трябва да има някакво отстояние, че да го в интернет, което да е примерно 1 см. Там седи перваза. Идеята е, че този паркет, ако се раздува, да може да не се спокали. Не знам и аз, обаче така пише. По принцип една от грешките, които направих, знаете ли каква е? Аз започна да го реда оттам насам. Обаче като вратата е тук. Ето това последното парче. Виждате ли колко смотано съм го сложил? Защото съответно няма как да го пъхнеш. Много е трудно. Някак си да го напаснеш, защото не мога да влезне в дупката. И може би правилното беше да започна от вратата. Тук направих нещо друго. Тук първо сложих това парче и после подпъхвах всичките парчета на там, обаче беше глупост. Сега, най-пипкавата работа е това последното парче. Тук трябва да го изрежем. И тук има един проблем, че всъщност ми е 18 см. Аз в интернет гледах, че трябва да е минимум 20 см между отделните парчета. Тоест това парче даже ще го и режа после. Сега за меренето още една грешка. Това как се мери? Слагаш го така и после го завърташ, за да можеш да изрежеш парчето, което ти трябва, защото не ти трябва това парче, което всъщност да качим и другото. И тук така фащи ще отбелязваш, като ставаш теко отстояние. Нещо е такова правиш. И това ще влезне, си добавяш съвсем малко. Така го правиш линията. Въпросът е, че тази техника е с зегето, ако ще го правиш. Тоест, тук правиш така и чертаеш с моливчето. Но това ще го правиш с зегето. Аз понеже съм с машина за рязане, това е глупост. Прави се по друг начин. И го създах, ще ви покажа на четвъртия ред. Та с ножицата за рязване, съответно имаме друга техника. Това е посоката на паркета. Ето виждате тези работи как се е така. Гледаш така и завърташ на тага. Виждате, трябва задната част. И мериш като тук от тази част няма да добавяш нищо, защото тя се стърчи лекичко. Така. Тя се стърчи лекичко, но влиза на обратно. Да, значи си добавяш половин сантиметър, може би, за да ти дойде хубаво. И го отбелязваш ето тук. Съответно, тук отгоре. Да го поставя първоначално беше, че рязах ето така от задната страна, както в принцип май се реже с зегито. Обаче аз нямам такова и не мога да ползвам. И съответно ето тук вижте как става отвратително. Ръбаво, грапавото, ами това ще се покрие, не че така драма. Пък и няма кога го разреждам, но тук примерно го направих по другия начин. Е това парче, виждате ли как съм го направил по другия начин, който сега ще ви покажа. Правилният начин е така. Сигурно ще го срежа зле, защото виждате как е под наклон. Обаче няма иначе как да снимам и да показвам. Тръгваш с ножицата и до края. И ето ни го финала. Това нещо отрязва като мъч. Резина пак. Тъпълно мазало, сега ще добавя още един половин
половин сантиметър. И така ще си го това нарежа. И ето, въртиш, учиш, режеш, мажеш, правиш много буклук. И накрая, след 2-3 опита, ти остава някакво отстояние от станата. Сега за подложките не съм сигурен дали точно така се прави. Малко си го измислих това, защото не бях сигурен. Обаче, обзето макетен нож. Та, с макетния нож просто виждате някъде където се застъпват. Ето тук примерно. Горе го фащате. Фащате си 1 см от него навътре и режете. Или 2 може се така. Режете ги и двете до дъно. Отдолу има някакъв друг паркет, се не сега дали ще го надраскам. Едното парче пада. Другото парче е изрязано по същия начин. И така, двете горе-долу, дори криво, криво е, обаче влизат перфектно. Сега тук, както отрязахме това парче, тази работа му е другата част на паркета. И с остатъка от отрязването започваме новия ред, общо взето. Слагаме едно такова. Ето. Бам. И така до края. Важен момент, който забравих да кажа, виждате ли как се разминават през някакво... Това е точно като режеш последното парче, слагаш... Там отрязахме последното парче, сложихме тук парчето и се получава и така разминаване. Това разминаване първо, че е естетическо, второ ми, че държа по-добре конструкцията. И трето, аз ги правя малко смотано, аз ги подреждам така стъпаловидно. Обаче мисля, че си има определени патърни, така че стане още по-красиво това. Обаче това може би ще се дава под наем, тъй че нямам се представям, че е толкова. Сега някакъв таймлапс на целия ред, общо взето ще направя, целият процес на целия ред. Който е бавен, между другото, защото съм много бавен. Трябва да се намчука.
Това е друг пакет. Последното ми беше за другата страна. Бърках цветовете. И сега 3 км. Това е сложно по цялата работа. Това измерим. Гледам те да са напред, както си е по принцип. Гледам дали е правилно. Сега завъртам хоризонтално. Завъртам хоризонтално. Добавям си това отзад. Точно на същото място, което се пъхва, го отбелязвам тук.
10 минути за един ред. И един ред е готов. 10 минути. Най-голямата грешка от цялото нещо е, че утре ми докарват мебели. Пак моя майстор, разбира се, тази седмица се оказа заед. И т.е. нямах друг избор. И най-голямата грешка е, че трябваше да се взема или да имам повече хора, които могат да ми реагират веднага, или просто да се взема ламинат с монтаж. Защото буквално този целият ред, един квадрат, струва между 3 и 5 хляба. И този целият ред, да речем, че е бил 5 лея. А го прави 10 минути. И ако можеш да си изкараш парите по друг начин, супер.